Първо, вие трябва да разберете как съм бил отгледан, за да не си помислите, че съм дошъл от друга планета. Израснах в семейство на 50 християни в град Тулса, Оклахома. Баба ми, която живееше с нас, ме държеше на молитва през повечето време. Тя настояваше да се моля, да се моля, да се моля. Навиваше кухненския часовник и казваше 15 минути. Ако аз не се молех 15 минути, тя ме подхващаше с пръчката. Казваше ми също: ако имаш намерение да правиш нещо за Бога, ще трябва да се молиш. Така тя ме научи да се моля. Баба ме научи и да чета Библията. Ако аз не четях по 4 глави от нея на ден, така че да я прочета за 1 година, баба ми отново би взела пръчката